Здравейте хора в обратно на ново видео в Inside the Backrooms! Днеска сме с Константин! Чего, брат? Да факът... Бутилка. Пак ще се напия. Ала! Тук е много Аз нищо не виждам. тук някакъв телевизор има. Кино трудно интеракция. Око? Тук някакво око има. Око бе. Око? Взимам го. За него. Взимам го. Взимаме око, ще ядем око. Ще ядем очи. Ще ядем очи. Nice. Знаеш какво ще бъде? Мита. Мита? Какво мита? Това е некъде. Шахтите, тихо, ела бе, ела тук. Къде си бе? Скри се. Скри се. Какво се случваше с шахтите? Какво се случваше с шахтите, брат? Аз нищо не виждам! Супер, тук няма нищо. Смайлера! Майчица! Баго лицето. Тук няма смайлер, бе, ела. Чао. Окей, ела тук. Тук как се скреп? Брато му остави. Такова като от миналия епизод. Къде си? В шкафчето. Кот сега къде си? В шкафчето. Да. Какво е? След трупове, бе. Какво това, бе? Някой са в кръв, някой не са в кръв, моля. Марли... Кот, какво има тука? The locker code, look at the corpses, they hide us... чакай. Ето. Хамър. Заеми ги тия. Да, прав. Няма нещо свързано с Да, буквално пише за VHS. Брат, не ми харесва. Фу бе? Брат, факинг... Оце! Бегай! Натам не отивам. Що бе? Брат, това е така някаква музичка, бе, аре стига. Чувам гайда тук. Май тъп. Чуваш ти... на майка ти песните от едното време. Катерино, моме. Да, Катерино! Тук се молиш Катерино, моме, да идва да ти помага. Аре надолу. Чао! Той е там. Брате, какво направи? Крий се! Мамо! Спаси ме! Мен не ме страх. Какво бе? Там има нещо. Не, там не отивам. Там има нещо. Там не отивам. Седя тук и повече не мърдам. Шкафчета! Какво? Сянка. Хайд, добре. Виж, сянка. Какво? A few moments later. What? Врата. Идва брат. Прави... Касет. телевизор. Айде. Пускай го. Пускай го, май! Или аз съм го взел? Ти взе касетата, бе, глупак. Аз съм касетата пак. Аз ще... Що е звучи, бе? Брат, нещо ходи по ш***ите шапки. Крий се, какво? След Геонадо.
The previous subject was found without some fingers. Да игра почва. Да не ми харесва, брат! Робърт Нил. The previous subject was found without the Да, nose. Робърт Де Ниро. Франк Елмънт. Я го имам. The previous subject was found without the left ear. Добре, ухо. The previous subject was found without some fingers. Те три ли са? Добре. Добре, айде. За кое да? Айде. Що стана червено? Нямая, брат, нямая, брат! Не. Добре, накъде си? Аз изтерял съм, чакай пия капчета. Чакай аз да пия! Ух, майче се, добре. Капчета, че изтерял съм, брат. Фу, това бе! Добре. Чао. Чао. Не, чао, аз трябва да се... Добре, не трябва да се отмъй. Не, тук моите си кишенци... Фингърс! Абе, ти си много слаб, бе, брат. Пръстите! Тук, брат, моите си Не, бе, аре. кишенци не Аре, се трябва да го правим това. Какво го правя, бе? Знаеш Тук ли, какво, бе? брат? Не, не сме. Ядеме някакво желе, надрусваме се на животно и направо му правим на това 4 тира разстояние. Франк Елмънт, ляво ухо. Трябва ми нос. Робърт Нил нос. Имаш и нос. Не, имам само око. Не искам... Не искам, бе, брат. Само правим 4 тира разстояние, ела тука, п***о. Ела тука, п***о. Аз съм добре. Коце! Шо? Идвай, бе! Идвай тука! Его е там. Ма идвай тука! Фу, бе! Часовника, помниш ли ga да е? Аз бях открил. Чай сега. Часа колко Помниш ли беше? часа колко показваш? 10-12 май беше. Или 10-15. А! 2302. Коце! Коце! Да. Нещо отвънка чух. Добре, кода е 2302. Там... Чакай. Брат, това ще е мотивираща музика. Слушай само, ела тук, ела. Слушай. Ма чакай, че баче. О, what the hell? Виж? Това е ново. Добре, не чу. Брат, ако са нещо... Брат, какви са тия звуци, бе, травмират ме до живот. О. Редки. Тук. Намериха червения ключ за оная стая, брат, дето ни трябва. Това стая, бе. Добре. Не знам оная стая къде. Сети ли си? Не, аз ти казвам, ако нещо излезна от тъго... Какво това, бе? Вишко! Виж, кала тук, вишко! О! Какво това там, бе? Кото стой мина, на къде трябва да ходим? Какво това, бе? Къде си? Сашо, къде си? Чао. Скри се тук, скри се! Кот се е бързо! Къде? Ето, бе. Врата! Чиче. Нита. Чакай, бе. Това е Т. Тук, чакай. Добре.
5 minutes later. Ти, Чакай, диктувай ми. Пази свинята Диктувай съм. ми, диктувай ми. Гайгърка. За радиацията. А, ти си бахте дълтоността. Добре. Добре. Чао! Идва! Няма го вече. Never mind. Това огледалото се строеше. Цяло по време. Чао. Не с... О, шит. Скри. Гуси. Добро, гуси. Добро, гуси. Бегай! Не, гуси, моля ти си. Чудовището! Крий се! Чам брат, направо не мога. Идва. Аз викам. Чакай. Не помне! Защо помне? Relax. Забравяйте да лайкнете, забравяйте и да пишете долу в коментарите дали искате продължение на... Брат, знам как се прави аутро! Okay.